Искате ли да се наслаждавате на прекрасната си градина, без да се притеснявате от досадните кърлежи, бълхи и комари? Когато се приготвя разтвор, се получава стабилна и чиста емулсия, която прониква през хитиновата обвивка на насекомите и ги унищожава. Една опаковка от 25 мл е достатъчна за обработка на до 625 квадратни метра тревни площи. За площно третиране против кърлежи е необходимо да разтворите 4 мл от препарата в 2 литра вода, което е достатъчно за обработка на площ до 100 квадрата. За борба срещу бълхи е необходимо да разтворите 4 мл от препарата в 1 литър вода, което е достатъчно за 20 квадратни метра. Най-добре е опръскването да се извършва рано сутрин или късно вечер. Обработката се повтаря след 7 дни. Препоръчваме преди обработка тревата да не бъде по-висока от 5 см и да не вали поне 4 часа след обработка.